Проектът на бюджета, който бе внесен от служебното правителство миналата седмица, остана неразбран, каза премиерът Гълъб Донев в началото на редовното правителствено заседание. Той уточни, че числата в бюджета, предложени от служебния кабинет, са реалността, с която трябва да се съобразят. Коментарите в стилистиката на перо по перо са много и от различен характер. Министерство на финансите е в готовност да предостави детайлна информация на политическите партии за бюджета ред по ред, за да може да стане по-ясно за тях какво всъщност представлява бюджетът на държавата. Проектът на бюджета за 2023 година е разработен по действащото законодателство, както в приходната, така и в разходната си част, посочи още Донев. В този бюджет се оглеждат решенията на народните събрания от последните две години. Когато политиците критикуват служебното правителство за бюджета, те всъщност критикуват собствени си законодателни решения, довели до 6,4% бюджетен дефицит. Премиерът изтъкна още, че докато на Националния план за възстановяване и устойчивост се гледа като на приходи и разходи, то за служебното правителство са 12 законопроекта, които очакват одобрението на депутатите в 49-тото Народно събрание.